Ако можех да върна времето, щях да избегна грешки, които ми струваха години от живота. Ако не искаш да ги повториш и ти, но стани до края. И ако сега слушаш това, може би ще си спестиш години лутане. Първо, за работата ти си заменим. Можеш да дадеш най-добрите си години, усилия, здраве и един ден просто да те заменят. Не казвам да не работиш. Казвам, не жертвай целия си живот за нещо, което може да продължи без теб още утре. Второ, най-големите съжаления не идват от грешките. Идват от нещата, които не си направил. Страхът те спира, но с времето разбираш, че той е бил само в главата ти, а пропуснатите възможности остават. Трето, хората не мислят за теб толкова, колкото си мислиш. Години наред се притеснявах как изглеждам, какво ще кажат, как ще ме оценят. Истината е проста. Всеки е заед със собствения си живот. Свободата идва, когато спреш да се опитваш да угодиш на всички. Четвърто, парите не купуват щастие. Но липсата им купува проблеми. Парите дават избор, дават спокойствие и най-вече дават ти време. А времето е най-ценният ресурс, който имаш. Пето, здравето не се усеща, докато не започнеш да го губиш. Игнорираш го, отлагаш го, казваш си, ще внимавам по-нататък. Докато един ден не стане приоритет номер едно. И тогава вече не е толкова лесно. Шесто, никога няма перфектен момент. Винаги ще има причина да изчакаш още малко. Още малко сигурност. Още малко увереност. Но истината е, ако чакаш перфектния момент, ще чакаш цял живот. И последно, времето минава по-бързо, отколкото си мислиш. Днес си казваш, има време. И изведнъж минават години. Защото накрая не броим колко години сме работили, а колко от тях сме живели истински. Помисли си, кое от тези неща усещаш най-силно?